чийто живот е отдаден на класическата музика. Две музикантки, които с таланта и харизмата си радват почитателите и настроеностите музика в града ни и извън пределите ни. Един път изпълня с много труд и себераздваване на сцената. Мили момичета, желаем ви здраве, вдъхновение и многобройни срещи с благодарната публика. Продължавайте своя път с жар и не стихваш стремеж към съвършенство. Честито бюлей! Уважаеми дами и господа, имам удоволствието от името на госпожа Тонка Михайлова, кмет на община Троян, да се връчи този поздравителен адрес на тези две прекрасни и талантливи дами, по случай техния празник. Уважаема госпожо Маркова, уважаема госпожо Куцарова, за мен е истинска радост днешния празничен ден да ви поздравя с думите «Честити 25 години дует фантазия». Вашата музика в нас е различно усещане в града ни. Тя е част от хубави тържества и събития, които се случват в Троян и носи наслада за слушателите. Вече 25 години вие сте музикалната искра в общината, която забавя все повече почитатели на музиката. В днешния ден, в който отбелязвате рождения ден на едно музикално партньорство, вдъхновено от музикалните фантазии, от сърце ви пожелавам на първо място здраве, много творчество и музика, която да изпълва ежедневието ви и да ви дава енергия. Продължавайте да творите музика, която да е наслада за хората и чрез нея да печелите все повече почитатели и приятели. Честит 25 години от Троян фантазията!